карам само два завоя. Обратния 10 Тук малко по-късно върна, браво. Добре, браво. Тук сега, ако не сгреши другаде. Едно 10-3. Първи, айде. Айде сега да му... Не, бе, Една не. 9-400. Едно 9-4. Славата да му каже, че тази сетка... Видя ли как я задържа малко повече тук и веднага удари времето, човек? Човек, тази кола ще свали... Николай Николов, чакай бе, той направи една деветка бе. Не ми даде? Това говорим? Весе ти нещо... Едно 9.4, ниска деветка. От висока десетка на ниска деветка. Така се прави, той аз така направих, кога беше. Висока, една е 10 и 9, направо една е 9. После ще го кажа. Една 9 и 6. Аз така направих. Едно 15.9. Едно 15.9. Едно 14. Как ще изкефи са? Една и 8. Слабо тук ни задържа. Върна се по-рано. Няма нищо. Сега една и 10 пак. Много прекалено вънка зима. Завоя. Тук сега пало пътна време. Това, май го подобри. Ба. Едно... 9, 4, 6, 6. беше... Подобрил го! Да, беше една по-добра. Да, беше 4.8.1. Обърка вместо трета, пета нещо май вкара. Да, ама сваля времена, нали? Кой иска да прави? Ай сега да кажа на Ванка. Та не бе, трябваше да вземе и пакет памперси да му подарим. Браво, Вземе и памперси. Браво, това го чака 2 години, години и половина. Не, една година. Оле, деветка. Как деветка? Кой е деветка? Една 9.456. Най-после Тук е спусна една скорост. Щеше да отвори една и 8. Да, една деветка, едно 9.4.8. Това защото му говориме, надъхваме го и най-после. Една деветка даде с 4.8.1, сега 1.9.4. Браво. Да, не кара. Тая колата е ниска от митка сигурно. Колко беше? Да му кажем ли 1.11? Искаш ли да го бъзнем? Хайде да го бъзнем. Той сам минава от другия клас. А другите как са? Да.